Това е Ironcraft, това сме ние, а до нас има още някакъв. Да, някакъв рандом пич, не знам какъв е. Телепортира се при мен и сега. И още има. И още един има, ще му приемем, добре. И още един. Не, това е кой. Добре. Добре, Да го видим и него. тук ще са пълни с хора, май. И аз съм този 58 Блек 58, с който ще снимаме в третия или четвърти клип. Може. Рандом пичка. Да. И Да. стига толкова сме се легавили, айде да почваме. Юху! Добре, сега да идем в PvP. Първо. PvP клетка ще идем. Не, първо е да идем да направим един скринвет. Добре. Така. Добре, сега сме на скин ивента. Този Има ще... хора? Да, този ще мини. Този също... не. Той ни. Че ще няма да мини, защото е без скин все пак. Не, той ще мини, давай. Добре, да полетят нагоре. Така. Така. Там. Пак ти пращаш обаче. Ама не може и да стане. Защото вече почнах. Добре. Надявам се да ви хареса. IP-то го пише в първия клип в описанията. И ако ви е скучно, превъртете. Да, превъртете, защото доста време ще се бавя. Добре. Ти ми Той да. е. Не, то грозен. Той е то грозен. Така. Така. Добре. Имаш? Добре. Ето сега тези. Според мен няма да мине и той. Ето. Ето ми. Не, него ще поставя да мине. Следващото да отпадне. Да. Не ме кефи. И мен. Така. Това до мен е 58 лекс, 58, той в момента не е в игра. Значи по-нататък ще бъде сигурно в трети, четвърти клип. Така. Той няма да мине добре. И в коментарите пишете и ще се помучим да отговорим на всички ваши въпроси. И ако нещо ви е скучно, превъртете. Аз мисля само този скин ивент да направим. И още нещо и да приключвам клипа. И някакъв ми иска скайпа, но не става. Защото и целият YouTube ще го види. Все пак. Да, Ако някой и не се искам. гледа това. Да, и аз не искам с него, добре. Чао! Добре, сега ще му платя. Добре, понеже наградата е 10 000, чакай ставайте времето, бе. Ще му виждам това. Без го може. Не. Ето. Ма завършва на Б. На Б завършва. Нахъ. Не. Ето го пробваме. Добре, така сега ще му платим 10 000 и да изчезва. Ей, бей. Чао! Трябва да играеш. Добре. И вече отиваме на Light PvP или на Не. Mini Games. Зависи. Ама ходим никъде. Само сега ще ви покажем хомето и ще приключвам клипа. Ти? Знаят вече комето. Не го знае. Това е подземието. Забрави да им покажеш коша. Да, ще му покажа. Ето това е пълно с диамантини брони. И ето тук е с диамантини брони. Ето. Навсякъде е пълно с диамантини брони. Мои честови, които са празни, но... И общо взето този клип беше заради скин евента. Да. И тук даже има всеки ден евент в Ironcraft. В 8 и в 12. 12 и 15 е само диамантини инчантнати работи. Най-хубавото, че вече мина Хелуин и няма тикви. Да, още това е, да, също е по-хубаво. Вчера беше Хелуин, което постоянно слагаха тикви. Добре, Вие сте видели в първия епизод, това може би ще втори. Да. Ако пак не се бъга нещо. да.
защото нещо се бъгва. Към тази студио по някой път, ама вече не. Снимайте с нея, а не с Фрапс. Тя не става. Фрапс е много тъп. Да, вярно е. И ще приключва клипа. Довиждане.